Така. What? Аз бях на зелено. Умрях. И здравейте хора, днеска сме в сервера BlockMC и ще играем с Преслав, Преско там. Hello, маленко. Не е отрит Иванов, ами... Айде да играем блок парти. И ще играем там блок парти, каквото и да е. Аз ще играя блок парти, не ми. Бързо влез в първото. Чакай малко, аз отивам на Супер Джумп ти... вашето момиче. Аз трябва да вляза в Супер Джумп. Ето, ела това блок, тук. Ела на второ, зеленото което е. Има само едно зелено. Добре, там съм. Ти там ли си? Да. Виж сега, на петото квадрат, чуваш ли ме? На петото квадратче от инвентара ще покаже един цвят. Да бе, знам как се играе. Играх го. Добре. Например, ако ти покаже, че зелено блок, че Ако отиваш ти е на зелено, зеленото. Отиваш на Ето зеленото. това, И другите блокове са махат и ти трябва да останеш на това блокче, дето Да. си се показал. Да. Ето ако ми кажеш, че не е хак. Кое е? Ето Тук вътре. е някакъв панда. Панда. Не дейш да копирайтна. Как е? Ще набавнат за 7 седмици. Нещо става. 0. Сега. На мен ми бъгна. Вау, тук всички умряхме. Включително и аз. Тук останали са само двама човека. Ти тук ли си? Рунд 3 трябва да гледам. Айде пак да играем. Искаш ли да не е блок парти? Ама... Айде готино. Блок парти ми бъгва за това. Добре. Искаш ли някой мини... Чакай да разгледам мини... За другия клип ми кажете коя мини игра искаш. Skywars, Crazy Wars... Айде Супер Джъмп. Crazy Wars няма да играем. Я да го видим това Супер Джъмп, дами и господа. Да видим какво е. Тук му и вие да видите. Отиди на първото, дето е. Аз влязох в Супер Джъмп вече. Добре, дето е зеленото, да. Това май малко в хора влиза. Само 4 човека сме, ама нищо. Ще Тук изчакам. какво ли е това Супер Джъмп? Панда. Дами и господа, аз ще спра клипа и ще го пусна като почнем играта и чао. Аз гласувах за 6-я мап. Аз не съм гласила. Какво стана? Аз би трябвало да снимам, ама би трябвало да таковам, ама не знам, що не става. Значи, пише ми, че записвам. What? Дами и господа, какво става тук? Аз не знам. Що е така? Виждаш ли ме къде съм? И тук горе, над тебе. Значи натиснах това де трябва, а пък над мене си бил. Видя ли ме? Да. Това какво ли е било? Като 100 бъта реплей. Айде още малко остане. Да, 13 секунди, 12, 10 секунди. И дами и господа, ние почти почваме. Започна. Аз не съм го играл това, не знам какво. Трябва да скачаме, като джъмпер. Бас.
Това е тъпо. Бас, изчакай да изиграем една игра на това. Кое? Да изиграем една игра. Ти колко пъти си умирал? Бас. Аз съм умирал. 11. То това някакво бах трудното. И аз да не съм някакъв мастър. Аз съм умирал 7. Бас. Fuck. Oh my fucking god. Фак! Докъде, колко далече бях стигнал? Аз не мога да стигна до никъде. Аз намерих друг път, от който може да минеш. Аз съм още на порта, не мога да скоча. Ето това няма свършва никога. Това мисля, че знам кога свършва. Кога? Когато всички го завършат. Това е невъзможно. Де знаеш, ако са някакви професионалисти. Но аз не мога да скачам, толкова бъгва, че не мога да скачам. Сериозно ли? Да. Гледай аз! Чакай да видя на колко FPS играе. На 5. Сериозно ли? Да, това е заради... На мене ми върви с 60-70 FPS. Това е заради OBS-а. Най-накрая направих нещо. Ама тук не се е скачал. What? Аз мислих, че това е част от джамп. Ама това времето се изкачва нагоре. Преско, искаш ли да излизаме? От това. Напиши лив. Знам. Ама не знам дали ще... Да, стане. Знам. Мали да играем с... това. Влеземе. Чакай, къде да играем? До това, до него точно, което е. До него? Не, това ми бъгва, аз няма да игра там. Аз ще... играй нещо друго, дропа, например дропа. Аре да играй нещо друго. Добре, аре да вляза и аз там. В сплек. Мисля, че много ще ми бъгва. Дано не. Май ще бъгва. Има едно друго, все едно с мотиките като днеце с мога да играем. Това го знам. Аз в момента нещо не правя. Не ми бъгва. Аз паднах. На второто ли си? Аз съм на последното. Аз вече умрах. Ма умря най-долу ли си? Не бе, умрах като нацяло. Аз сливам, защото умрах. Добре, аз съм най-долу. Той аз бях най-долу, но умрях. Много трудно. Аз ще играя на онова с мотиките, чакам те. Да играем онова с мотиките. Това е много готино с мотиките. Добре, аз го знам. Като CS. Това, айде. Чакай, къде? Тук. Още. Killcraft. Добре, влизай там. Дами и господа, както знаете, аз съм много слаб на мини игрите, например. Тия дет сега ги играхме. Аз съм много слаб.
Какво е? 1,5 секунди ми пуска. Костюмис. Не работи, няма костюми. Я гласувай за мап. Аз не ги знам тъй, че. Аз ще гласувам за 4, гласувай за 4. Малко нагъл. Айде да казва се Лост. За какво? Кога ще почне? И сега. Аз съм килнал 5 от когато бях играл. Ти знаеш как се играе? What the fuck? И аз почвам и някакъв ме убива. Дами и господа, аз почвам и някакъв ме убива. Това е много трудно. Аз да бях някакъв. Аз те убих. Аз не знам как се играе тече. Натискаш десен бутон на човека. Той е някакъв хам ме убива. Щом аз го разбрах и ти ще го разбереш. Ама, мене само ме убиват, аз не съм имал Виж, аз кил. съм първи, имам 10 кила. Аз още не съм убил никой. Някой те уби. Имам 11 кила, аз съм първи. Аз имам няколко кила, два, но Имаш един. Фак. Аз съм много слаб на тази игра. Аз съм много слаб на тази игра, аз не мога. Ето, аз не мога. Откарам се. Поне не съм на последно място. На последно съм на... Как не го... Не мога, бе, Рая! Как не те килнах, бе, брат? Абе, аз няма да го играя, бе! Аз не мога килна един, бе! Аз няма! Спирам клипа! То няма смисъл да играя! Дами и господа, ако очаквате да играя CubeCraft, гледайте си работата. Тъй, че няма да играя CubeCraft. Дами и господа, довиждане! Аз имам 24 кила.